Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз. Как да правим бизнес, туризъм и култура. Как да печелим пари от еврофондовете. Отговорите в Европейския информационен център. Вие сте с Дарик Радио и едно предаване на Europe Direct Габрово. Българска народна банка сериозно се компрометира след случая с КТБ. Доверието не в банките, а в надзора бе сериозно подкопано. Необходимо е да се предприемат стъпки, за да се присъединим колкото може по-бързо към единния надзорен механизъм, което е начин да се възстанови доверието. Това коментира в Габрово доктор Даниела Николова от Института за пазарна икономика. Доверието в надзора над местните банки, не в тяхното качество или здраве на активите, но в надзора беше сериозно подкопано, според мен. Така че е необходимо да се предприемат няколко бързи стъпки, така от моя гледна точка, за да може от една страна ние да си подредим нещата, а от друга страна къщичката, а от друга страна да предприемем необходимите и законодателни, и процедурни и чисто практически стъпки, за да се присъединим колкото се може по-бързо към Банковия съюз, тъй като според мен в момента това е единствения начин да се възстанови доверието в надзора. Съжаление, в България често нещата опират до това да делегираме съответните правомощи на някой извън България, за да има високо доверие в това, което се прави. Трябва да се отчита факта, че преди въобще да успеем да се присъединим към единния надзор, ние трябва да направим това с Quality Review. Доколкото ние разбираме, в момента се работи в тази посока, трябва да се избере консорциум от аудитори, международно признати, с чиста репутация, които да направят Asset Quality Review, след това ще се направят и съответните стрес тестове, ще се гласуват промени. Другото, което трябва да направим и което не е част от процедурата за Банковия съюз, е да изберем подуправител на БНБ за надзора, защото няма как тази институция да работи без такъв подуправител и съответно пък в бъдеще този подуправител ще е първия point of contact за ЕЦБ, първият човек, с който те ще трябва да комуникират. Така че това са спешните неща. Аз Quality Review и подуправител. Това е според мен единствения в момента начин да подобрим доверието, тъй като доверие много, много лесно се губи, трудно се възстановява. Нали? Това е така основната му характеристика и ЕЦБ все пак е като външен орган и виждаме, че тя в момента се е справила с надзора. Няма поне индикации за някакви проблеми. Ще внесе така нужната репутация за надзора на местните банки. Аз също. Тихомир Църводарик, госпожо Николова, нямате ли впечатление, след като говорите за ситуацията в КТБ, че независимо от политическите промени, всъщност плана КТБ се изпълнява и според вас такива взаимоотношения с Европейската централна банка биха ли и такъв надзор, ако съществуваше преди казуса КТБ, би ли могъл да го предотврати? Няма как да знаем. И друг път и с колегите сме обсъждали този въпрос, дали ако имаше ЕЦБ и външен надзор, дали това би предотвратил. Най-вероятно, вероятността да се случи ще е много по-малка. При всички положения, защото тук говорим наистина за едни най-нови, най-модерни методи за надзор. Съответно, се предполага, че при положение, че е външен орган, вече по някакъв начин се прекъсва връзката с местни политици, местни администратори, различни местни актьори, които очевидно имат значение и роля в това, което се случи с КТБ, така че предполага се, че ЕЦБ
най-вероятно няма да остави това да се случи. Най-малкото една от първите индикации за това, че най-вероятно някоя банка не расте здравословно, е големият темп на растеж на активите, който в пъти надвишава среднопазарния темп с години. Това е първата сигнална лампичка, която би привлякла вниманието на всеки надзор. Всеки добър надзор, така да кажем, не, който си изпълнява съвестно функциите. Така че може да се предполага, че ЕЦБ щеше да реагира по някакъв начин в случая. Аз поне така си мисля. Винаги има риск от фалит. Това е закон във всеки бизнес, включително и в банковия, но в случая говорим не за риска от фалит сам по себе си, защото виждате, че и на ниво еврозона се създава този допълнителен фонд, който точно трябва да спасява такива проблемни банки. Така че отчита се възможността в някакъв момент някоя банка да има нужда от подкрепа. Не риска от фалит е важен, а е важно какви мерки се вземат, какъв е надзора, за да съответно да се действа, когато е необходимо. Опитът, разбира се, беше поискан от България, от страна на Европейската комисия, в определен срок вложителите в КТБ да имат достъп до парите си, да. което не се случи. Случая с този механизъм. Той би ли бил да въздейства, защото очевидно санкциите на България не са нещо, което политически може да възпре децата, вземащи решения. Да, оказва се в случая с КТБ, че имаше пропуски в законодателството, който пропуск, доколкото ние разбираме, в момента след тези писма от страна на Европейската комисия се работи по неговото запълване. Тъй като такова нещо като поставяне под специален надзор няма като термин и съответно заради точно този режим, който ние имаме в българското законодателство, тези хора, депозитарите, нямаха възможност и достъп до парите си. Най-вероятно това ще бъде запълнено и това според мен няма отношение, този законодателен процес и изчистването на тази неяснота няма отношение към единния банков надзор, защото това е по-скоро по линия на други регламенти, като част от на България, като част от Европейския съюз, под които тя се е подписала. Така че аз нямам съмнение, че това ще се затвори тази вратичка и този пропуск в законодателството и не дай си Боже в бъдеще, разбира се, аз се надявам да нямаме повече такива случаи, но ако имаме отново поставяне под специален надзор, съответно вложителите ще имат достъп до парите си в някакъв кратък срок. Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз? Как да правим бизнес, туризъм и култура? Как да печелим пари от еврофондовете? Отговорите в Европейския информационен център.